Днес ще направим едно обучение за SMS маркетинг, като цяло ти покажа как стоят нещата с SMS маркетинга и кои са най-важните неща, които ти трябва да знаеш, когато започнеш да промотираш твоя бранд за дрехи с SMS маркетинг. Днеска съм подготвил едно планче, което смятам, че ще ти помогне доста. По принцип в това видео ще говоря повече, не е нещо, някакъв сложен план, нещо супер така, което няма да го разбереш, така че супер, просто съм го начертал, малко дете ще го разбере, ако мога го разкажат, така че се надявам да вземеш стойност от това видео, изгледай до края, ще ти помогне по някакъв начин и смятам, че за мен това е мое мнение, за мен SMS маркетинга може би е 60-70% от промотирането, особено когато се пуска нова колекция, но ако нямаш заключен сайт и си с отключен сайт, SMS маркетинга не е толкова ефективен, защото не се изгражда този хайп, който, нали, съответно има в бранда. Но да, като цяло, защо ще говоря изобщо за SMS маркетинга? Кой съм аз да говоря за SMS маркетинга? Значи, на последната ми колекция генерирах над 8000 лева само от оборот, тук говорим от SMS маркетинга, като бях вкарал на 1000 лева, за да се изпратят всичките SMS-и, съответно ми се върна в оборот около 8000 лева, което сигурно може да ти кажа по някакъв начин да те накара да изглеждаш видеото до края и да те накара да ме слушаш, защото вече съм минал, знам как се случва процеса, минал съм през това и продължавам да надграждам, защото поне при мене продължавам да надграждам абсолютно всеки един ден, day in, day out, надграждане, развитие. Това е. Като цяло, първото нещо, което ще ти трябва, когато промотираш с SMS маркетинга, е да ти е заключен сайта. Това е най-важното нещо. Защо е най-важното? Защото първо се изгражда хайпа. Хайпа е адски важен. Хайпа е буквално ти да промотираш някаква дреха. Тази дреха продукт е уникален. Прави си маркет ресърч, видял си конкуренцията, какви продукти пускат в твоите подниша, защото предполагам ти ще развиваш дали ще е стритуер, дали ще е бранд, спортен бранд или тем подобни. Виждаш конкуренцията, какви продукти такова. Окей. SMS маркетинга не работи правилно, ако нямаш продукт, който наистина е много добър. SMS маркетинга е просто представи си го като една кутия, където вътре събираш хора, които са заинтересовани от твоя бранд, които те следят Instagram, TikTok и всичките социални мрежи, на които ти промотираш. Тези хора са събрани като VIP списък. Този VIP списък, вътре хората получават допълнителни неща относно бранда. Да кажем, давам пример, допълнителна отстъпка, ранен достъп до сайта, ако са ограничени бройките, ако е ограничено количество. Хората получават ранен достъп към сайта, което това дава възможност те да си поръчат какъвто искат размер. Съответно и да не се изчерпа абсолютно всичко, че да не може да поръча, да ме крайния достъп. Това дава нещо пред всички други. Съответно, отстъпка допълнителна, вместо 5%, те ще получат 10-15%. Кой не иска допълнителна стъпка? Като цяло, когато е заключен сайта, хубавото нещо на това е, че ти може да си дигаш цената на продуктите на каквато и искаш да е. Хората, ако ти си имаш изграден потенциален клиент, който стои пред тебе и го знаеш какъв му е бюджета, какво прави и му промотираш продукта по правилен начин, този маркетинг наистина от към страна на цена на продукта, когато се отключи сайта, няма да играе толкова голямо значение цената, защото този човек, който се е записал за този VIP списък, това е скриншот, когато им беше заключен моят сайт, този човек има интерес да си купи. Той ще чака 2 седмици, 3 седмици ти да пуснеш колекция. Той после като влезне и като знае, че всичко ще се разпродаде и като знае, че е чакал 3 седмици и тем подобни, последното нещо, което ще направи, последното нещо е да гледа цената. Това е последното нещо, което той ще направи, да гледа цената. Той го иска този продукт. Щом иска нещо, той ще го вземе. Той ще направи покупката. Ти ще направиш продажбата. Съответно, това е бранд за дрехи.
Съответно и така и работи системата на SMS маркетинга. Като цяло, защо предпочитам SMS пред имейл? Защото хората не си проверяват толкова често имейлите, отколкото SMS-те. Когато някой ти прати на SMS нещо, ти веднага гледаш какво е. Ти, според мен, не може да им влезеш в ситуацията, в положението, че аз, например, ако седа и някой ми прати в момента имейл, няма да имам този интерес да погледна телефон, отколкото някой, ако някой ми пише на SMS. Така че, да, затова и предпочитам SMS. Съответно, втората подточка е продукт. И третата, маркетинга. Поговорих малко за тях. Това са новите продукти от колекцията ми, като съответно тук има 4 нови продукта, защото върнах и синята ветровка, така да е старата ветровка в синя разцветка. Като цяло този продукт е просто Aspire, Winning продукта, който го бях пуснал от първата колекция, съответно бях го върнал в друг цвят, първата ветровка в тъмно-синьо, съответно направих един цял продукт, който е черно с тъмно-синьо с трапове, които са още по-яки, е zip-up, другото не беше half zip, това е full zip-up. Съответно, продукта за мен е наистина добър, този продукт, така че затова и съответно и анализи, който направих за тези продукти, хората имат интерес, съответно там се записват за сайта и се вкара в фунията човека. От към страна на маркетинг, тази фуния, която се действа, ти промптираш на хора, само да го направим това по-малко. Маркетинга е просто хора, които са в пространството и ти ги хитваш със съдържанието, което си направил с твоя бранд с дрехи. Съответно, човек се хитва, отива в фунията, бам, на вебсайта, на инстаграма или темподони тук е на инстаграм или ще е на TikTok, без значение. Съответно, тук той отива на сайта, се връща пак, защото TikTok му отива на сайта, от Instagram му отива на сайта и отива и се записва на SMS VIP списъка, който вече оттам ти става VIP член, който VIP член. Той от тук става SMS, от тук става VIP член на твоя бранд, като съответно получава Early Access плюс допълнителна отстъпка, като това е цялата фуния, която се случва. От към страна на маркетинг, тук имаш рилове, фид постове, сторита, тем подобни. Но да, представи си го, даже тук съм го начертал, това е клиента. Той ти преглежда Instagram, TikTok, просто ти намира съдържанието, което си качил. Съответно там се вижда продукта. Има две опции. Или да отиде през Instagram, да ти погледне какво си качвал, следователно да отиде на вебсайта, или директно да отиде на вебсайт, като вебсайтът ти ще е заключен и ще изглежда горе-долу по този начин тук. Като изглежда по този начин тук, хората ще може да се записат за формата, която те стават VIP членове на твоя бранд. Като съответно ти събираш една аудитория от хора, които имат интерес към тебе и ти по всяко време можеш да ги ретаргетираш с всякакви промоушени, каквито искаш. В момента може да пусна, защото имам над 1400 човека някаква оферта и веднага да се закупи стока поне от 1500 човека, ако могат да купат 5%, перфектно. Това са 75 поръчки. Оттам се праща SMS към клиента, той е щастлив, защото получава SMS, допълнителна отстъпка, плюс Early Access, следователно отива на вебсайта ти, Checkout и оттам вече се правят парите. Това беше за SMS маркетинга. Доста, мога да кажа, кратко обучение, но мисля, че горе-долу свана основите. Надявам се да съм ти помогнал по някакъв начин и ако имаш някакви въпроси относно SMS маркетинга или искаш да научиш повече, може да ми пишеш оттам да видя по какъв начин мога да ти помогна. Така че благодаря, че гледа видеото. Те очаквам следващото. С теб беше Ицо Бъчваров.